Това е на Петкадери. Истинското Петкадери. Ама това е тръгнало и то да се облепи. Това трябва цялостен ремонт на памет. Отгоре тече вода, това се пука и се разширява още отпреда. Ама ти ми казваш, че съм инженер. Затворено ли? Да. Да не е Има вярно. едно прозорче отворено да влиза почта. О, я видно. Така дали се разпоредила? Заварено ли? Горе е заварено и тук. Заварили се. Ама ламарина не са служили. Пак е по-добре, отколкото миналия път си да идва. Влиза само куш. Това става уместно.